Днес ще работя с съвсем обикновен маркер за дискове, който прави една доста дебела линия и в същото време ще работя и с тънкописец Copic Multiliner размер на писеца 0,1, който прави изключително тънки линийки. Ще видите каква е разликата. За да използвам маркера за CD-та, трябва да си сложа предварително един непотребен лист хартия под рисунката, защото иначе маркерът ще се отбележи от долната страна и няма да мога да рисувам върху следващия лист, защото ще е надраскан предварително. Започвам с една ето такава линия, много дебела, както виждате. Внимателно най-общите, най-големите форми в рисунката правя с тази линия, без подробностите. Също така можем да направим черните петна, за да не си хабим тънкописеца. Ако нямате маркер за CD-та, можете да го направите с фломастер. Всички останали подробности правим с тънкописеца. За най-тънките линийки, които са между розовото и бялото в очите на Белушка, ще използвам най-тънкия си тънкописец. По същия начин с трите вида линии правим и другите две момичета. Разбира се, ако решите да използвате различни дебелини линии, трябва предварително да сте си решили коя линия, къде ще използвате, за да не се ядосвате после, че виждате ли тук е трябвало да бъде тънка линия, пък вие сте сложили дебела, или че тук това не трябваше да го правя точно така, беше по-добре еди как си. Затова преди всичко си помислите много добре къде, каква по дебелина линия ще сложите. Маркер за CD-та можете да намерите от всяка една книжарница, тънкописец също. Даже в някои книжарници продават различни тънкописци в зависимост от дебелината на писеца. Единственият по-специален тънкописец, който използвам аз, е Copic Multiliner, който е професионален, струва доста пари и прави наистина много ясна и тънка линия. Другото му предимство е, че е водонепромокаем и с него можеш да рисуваш дори рисунки, които след това отгоре ще ги обработиш примерно с водни боички или с акварелни моливи. И така, трите момичета са готови. Сега ще изтрия излишния молив. След това ще започна да оцветявам. Използвам хлебна гума, за да не наранявам листа. Пък и защото, когато не съм натискала с молива, с хлебната гума се трие най-бързо и най-лесно. И така, изтрих излишния молив и останаха очертанията на момичетата, просто е така, в такава форма. Най-хубавото при реактивните момичета е, че дори и без да ги отцветяваш, пак изглеждат много добре. Но аз, разбира се, ще сложа и малко цвят, защото така повече ми харесва. В коментарите на едно от предишните ми клипчета Алекси Радулов ми предложи, за да имам по-солидни цветове, да използвам моливи и отгоре да сложа същия цвят с фломастер. Сега ще проверим този метод как ще проработи. За целта първо ще изпробвам фломастрите, които искам да сложа върху цветовете и след това ще сравня кой от моливите ми ще бъде най-близко до този цвят, за да мога да ги съчетая двата. И си взимам един цвят на кожата, който не мога да го постигна с фломастри, затова той ще си остане само с молив. Започвам да отцветявам от дясно наляво, за да не си разнасям вече отцветеното с ръката. Старая се цветът да бъде равномерен и да не излизам. За да се постигне равномерен цвят е по-добре с молива да не се натиска и да се държи леко полегато, не остро към повърхността, ами полегнало, за да може по-голяма повърхност от молива да докосва листа и по този начин да прави по-равен тон. Алекси, с удоволствие искам да ти съобщя, че твоя метод работи страхотно. Разбира се, може би ще работи още по-добре, ако зеленият ми цвят не беше наполовина изхабен.
Очите на трите героини по принцип са с съвсем плосък цвят, т.е. без никакви варианти, но аз искам да се пробвам да ги направя с фломастер само отстрани, за да се получи този интересен ефект, с който те изглеждат заоблени. Вие гледате ли реактивните момичета? Аз не съм им най-големия фен, но си спомням как когато бяхме малки, понеже нямахме кабелна телевизия, за да гледаме такива детски, се налагаше да ходим на гости на леля ми и там си прекарахме цялото време в гледане на филмчета. Имаше цели дни, в които единственото, което гледахме, бяха реактивните момичета, защото имаше някакви такива маратони по Cartoon Network. Тогава Cartoon Network беше може би единствената детска телевизия, която съществуваше и всички гледаха само нея. Нямаше Disney Channel, нямаше Boomerang, нямаше не знам какви други програми има. Разбира се, тогава Cartoon Network не беше преведен на български и се налагаше всички филмчета да ги гледаме на английски, което от една страна беше забавно, защото си представяш какво се случва, без всъщност да знаеш какво си казват героите. А от друга страна беше малко досадно, защото все пак не знаеш какво си казват героите. И така, трите момичета са готови. Като коментар в едно от предишните ми видеа, Джаспър посъветва да не оставям героите, които рисувам просто така да висят във въздуха на белия лист, а да правя нещо като фон и затова сега ще направя така, сякаш реактивните момичета летят във въздуха, като първо ги оградя много лекичко с цвят, който им подхожда на дрежката. След това ще ги направя все едно току-що са долетяли от някъде. И така, реактивните момичета са готови. Надявам се видеото да ви е харесало, надявам се да сте научили нещо ново и полезно и се надявам да се видим съвсем скоро с новото ми видео. Не забравяйте да ми изпращате вашите рисунки на motinki.abv.bg, за да мога да видя какво сте нарисували и да ви включа в бъдеще в някое клипче.